Категорично словото, което промени моят живот, е книга на Еклесиаста от Библията, където се казва, че няма нищо ново под слънцето, да пускаме хлябовете си по водите и че всичко е суета на суетата и гоне на вятъра. Словото, което промени живота ми, може би е първата реч в киното на Чарли Чаплин от Великия диктатор. След това сещам за списание Егоист преди 20 години, за моите преподаватели в университета, за руската класическа и западноевропейската литература и, например, Гласа на жена ми, първия ни чат в ICQ. Речта на Стив Джобс: Stay hungry, stay foolish. Останете гладни, останете глупави и неразумни. Музиката промени живота ми още преди словото, защото я чух преди да се науча да чета. Затова е и толкова важна. Словото, което промени живота ми, е вяра. Аз съм емоционален и лабилен човек и мисля, че без вярата в живота ми много трудно бих се изправила в хилядите пъти, които падам.